Старозагорци излязоха да гласуват още в първите часове на изборния ден и пред секциите се образуваха опашки. На предишните местни избори през 2007 година избирателната активност беше 41,5%. Днес се очаква процентът на гласувалите да надхвърли 50%. В надпреварата за кметския пост участват 11 кандидати. Първи пред урната застана най-младият претендент за градоначалник на Стара Загора. Гласувах за това в България да се случват повече положителни неща, както и в Стара Загора. Гласувах Стара Загора да бъде най-добрия град за живеене и България да има модерен европейски президент. Гласувах за по-добро бъдеще на нашата община, за по-добро бъдеще на старозагорци. Право на вод за президент и вицепрезидент имат 147 175 избиратели в община Стара Загора, а за общински съветници и кметове 143 673.